Здравейте на всички и добре дошли отново в моя канал. Ти отново ли правиш някакъв физиономия? Аз отново правя физиономия, защото днес с теб и сме се събрали да правим една много интересна игра, която аз измислих. Да. Ти си измислих. Добре, тя ми помогна. В смисъл, заедно я измислихме. Днес правим колаборация с Стан, така че ще може да видите неговото видео в неговия канал. Има... Анотация ще има в края на клипа към неговия клип и в описанието на видеото. Днес ще ви покажем забавни начини, по които може да си изкарате 31 октомври Хелоуин. Това по принцип, което ще ви покажем в видеото на Стефи в моя канал, са игри, които може да играете не само на Хелоуин, а какъвто и да е празник. Според мен супер много ще се изкефите. Какво представлява играта? Взели сме една рулетка, която с нея, знаете как се играе рулетка, всъщност ние хвърляме топчето и въртим и всеки един, когато хвърля и върти, му се падат точки. Ето в тази бъчвичка ще слагаме... Да, избрали сме 15 продукта течни, които, от които става някаква напитка и те са съответно в ето тези шотчета, които сега Стеф ще ви покаже. Под всяко едно шотче има номерче. На това номерче отговаря определена съставка, която слагаме в тази бъчва. Накрая, който има по-малко точки от въртенето на рулетката, той ще изпие съдържанието от тази бъчвичка. Не цялото, да, не цялото, но може би една чашка. Така че всеки от нас ще има 5 опита. Надявам се да не изберем най-гадните съставки, но предлагам да започваме. Само да кажем, че в шотчетата има какво? Има от кръвта, която направи Стан в неговия канал. Ако не сте гледали, гледайте и смесено с какво беше това. Това е люто табаско. Люто табаско, да. Изкуствена кръв, малко в хелоуинска тематика. Стефи може сладко да направи. Със солено. Да. Стефи може да направи един плейлист. Аз също ще направя плейлист на хелоуински видеа, които сме правили, да може да го гледате. Той ще бъде долу в описанието. Започваме. Айде, въртим сега. Нали, първо с въртене започваме. Ти си първа, да. Добре, ето. Ти по-нека дърна не може. Ами, съжалявам. Абе, малко... Малко ни е фалшива рулетката. Ами, виж, игра за 18 точки. Ти не играеш за 18, ти печелиш 18 точки. Е, да, обаче ако не си изпия шота, няма ги спечеля. Добре, хубаво. Избери си сега едно шотче, което да... Добре, айде, избирам си това лилавото шотче. Добре. Айде. То е доста сладко, но прекалено сладко. Прекалено сладко. Добре, както иде. Тук има номер 4. Надявам се да се вижда. Да. Под номер 4 е доматения сок. Е, започваме. След кратка проверка разбрах. Започваме смело. Няма да показваме доматения сок, да не правим реклама. Айде, бачонки, ти си го изтегли и си пи колкото желаеш. Внимавай, само защото не се знае кой ще го пие накрая. Добре, айде, стига толкова. Добре. Сега е моя ред. Въртим. Осем! Моето е 18. О, не! Не, айде, избери. Добре. Си шотче! Избери си! Чисти по пловдивски. Много е сладко. 10, какво отговаря на 10? Бира! Така. Бъчвичката? Давай! Ти си! Да се вижда. Еми, което се види сега. Снимаме с 3 камери, само искам да ви кажа. После не знам как ще го обработам това видео. Майко, аз нали знаеш, че съм шофьор? Ти си шофьор, не мога да пиеш бира. А и аз не обичам бира. Айде! Втори опит на степчето. Да. Айде, някой хубаво число така. 36! 36! Не, стига, бе! Добре, какво се случва? Ето това си избирам аз. Добре. Бе, не е чак толкова зле, след торто вече бира да ти пука. Това е номер 2. Номер 2 е? Под номер 2. Буза! Ох, идеално! Бира, боза и доматен сок, някой ще бъде пресякан. Дай бозичката сега. Дай. Това е някаква био боза, май взехме. Това био ще бъде продукта, който се получи. Еми, Станиславе, значи аз си записвам 36 при мене, пък ти се оправяй. Добре, сега съм аз. Добре, айде. Моля те, моля те, моля те, моля те. Мили са над мен. Колко? 32. Ти направо ме настигна. Направо те убих. Направо ме убих. Давай, избирай си, сега си записах точките. Добре, някой по-малко шопче. Давай. Опа! Ето, вижте шопчето номер 9. 9 или 6? Чакай малко. 6 е това. Това е номер 6. Сок мултивитамин. О, идеално, сок мултивитамин, само това нямаме. Да. Да прием, че е с ягода. Не знам кое има мултивитамина. Ау. А, гаден ли е? 70 стотинки е.
Дали не е гаден? Майко, сега си ти. Единайсет! Добре! Този път не оцелих! Какво искаш да оцелиш? Само 37 ли искаш? Добре, записах си 11. Така. Сега кое е шотче? Не знам. Еми, айде е тея тук от този край. Добре, то е доста пълничко това. Айде! Е, верно, аз малко се прецаках. Нищо де, давай! Номер 5! Петичката не е лошо число. Сок от моркови. А, не е зле. Сега то сок от моркови. Вие някога били ли сте сок от моркови? Да, аз между другото много харесвам сок от моркови. Да. Системата е... 4-4-2. Защо аз трябва да слагам и твоите неща? Ами не знам, ти сам понечи. Ай, стига толкова тоя морков. Добре. 70 стотинки май беше и той. Направо го изпих. Добре, добавихме морковите, сега е време отново за... въртележка! Моли, дай някоя голямо, че не се извърваме. 30! Добре, доволно. 30, пиши 30. 30-ката е добро число. Това е сакрално число. Има 3, има 0, има 3 по 10 в него, има 40 минус 10, има 35. Ама ти ще ме пиеш на моята игра! А, не се знае, чакай малко. Я тук да не манипулираш вода. Не, ето записала добре, съм добре. Всичко. Сега да видим какво тегла. Шотче? Да. Шотче? Айде, тегли. Ох. Шотчето е 8. Ще какво добавиш на 8? Лимонадата с мандарини. О, тя е много вкусна, между другото, тази лимонада с мандарини. Ти опитвал ли си? Да, тя ми е любимата. Има витамин С в нея. Любимата ми. Абе, Станиславе, ти от всичко почна еми, да пиеш. Еми да, по-добре да го пия на отдел. Ей, това сега се разбързвам. Но съм праст. Няма нищо, сега пак съм аз, нали? Да. Ай. 40-ка някоя да се падне на едно. Единичка. Е, стига да е. Единичка. 26. Добре. Аз ще си избера епа. На здраве. Уха! Тройчето. Покажи го на камерата. Не знам дали вижда, ама тройка. Какво отговаря на номер 3? Е, не, само това не исках да се пада. О, дай ми на мен ерианчето. Дай, аз обичам много ерианче да си пивам. Пив? Бе, ти не си го отварял тоя ериан. Да, пих от него, деве, ако не си спомниш скотото, ядох и пих. Ще ти кажа аз. Чакай да си запиша. Ще слагаш ли ти, Ариана? 26, дай ми. Ами аз ще го изсипа. Не, не целия. Добре. Молят се. Не. Айде, стига толкова. Да, стига толкова. Ало... може би бирата не беше добро решение. Ами и това избрахме. Да. Айде, давай сега. Аз си избрах. Сега аз вете. Моля те, дай. Закуби го силно на някоя. Тройка! Три! Не, моля те, защо три? Е, кълъч, пак ли за теб? Ами пак, да. Айде. Ей, за малко 30 ще да оцели. За малко. Тя твоята фалшива рулетка... О, стига! 22. Сега трябва да тегла шатче. Дай да тегли шатче. Те май най-гадните, като изключим от седа. Кой е номера? Номер 7! Ще добавяме енергийна напитка. А, това е файтер за мускули. За пръв път виждам такава червена. Ай, стига толкова енергия. Тя не е лоша. Ай, малко ми я гаташ. Айде. А записа ли ми точките? Да, 22. Добре. Не така беше. Да. Айде. Аз приде. Три вече, де. Е, Станислава, не, ти на нулата искаше. Да, бе, да, спасот мога да го командвам. Шестица вече няколко пъти. Ясна си, шестица си. Шестица, пиши си шестица и тегли шестица, шот. Остават ни оцет. Остава ни кафе-кола. Остава ни... доста други гнусни неща. Добре. Иу, зелева чорба, не, само това не искам. Записа ли си точките? Ми да, записах си ги. Така. Айде. На здраве. Дзънк. Такой никой ти казва дзънк. Номер 1? Какво е номер 1, мисля, че е оцет? Ето, знаех си, че е оцет. Оцет, винен оцет взехме най-ефтиния, беше лев и 20. Дай, аз ще си слагам. Добре, айде, аз между другото... от оцетчето. Ооо, то трябва нож. Давай с зъби. Да бе, аз да не съм тука... не можеш зъби. Сега ако се разсипа то оцет, тука да полеем всичко да мириш на оцет, не прекалявай много с оцета. Да, мисля, че това е достатъчно, да. Ми той без това аз губя, поне да има... Няма да правим салата, не се знае кой ще изгуби. Знаеш, че тук на тая игра на рулетката последните се решаваш. Ох, ей!
ще видим сега. Ей, както е късмета. Над 20. Well, не е толкова зле, 24, ама бях 24-ти номер в класа. А това да не е моят последен опит. Да. Последно шопче. Добре. Добре. Девятка. Покажи там на камерата. Да. И кажи какво е девятката. Кафе-кола. Ууу, кафе-кола. Между другото, такова никога не съм опитвал. О, между другото мирише готино. Това знаеш ли е кола с кафе? Онова да го обичам да го пия в София. Пъцна. Ого ли, това е същото. Да ти кажа, на мен изобщо не ми е до купон вече. Какъв купон, бе? Ами аз приключих моите точки, сега забърках булавача до тук. Набарбалёкахме го вътре, има така за цяло парти. Чакай, ти си? Имаш? Нямам, това беше. Така ли? По 5 шота. Тука толкова. Добре, да видим няма сега да кой е. Няма да правим тука манджа с грозде. Айде да видим кой е. Ами, извади си калкулатора. Добре. 18 да. Плюс 36 да. Плюс 11 да. 20. Чакай, 18 плюс 36 да. Плюс 11 да. Плюс 26 да. Плюс 6 да. И така резултата на Стефи е 97, а моят резултат е, ще разберете след рекламите. Абе, я стига съм игри, я кажи на хора. Добре, моят резултат е 116, така че аз печеля, а Стефи ще има честа да отпият нашия хубав пунш, който направихме тук сега. Стефи, в чашка пластмасова ли искаш или в шоти на чашка? В шот, че е хубаво, че ми шот, даваш избор. И така сега да разлеем, да видим какво ще съдържа нашата страхотна пунш, бачонка и там каквото има в нея. Чакай бе! Ама чакай, че не можахте такова мак. Готова ли си, Стефче, да ти пее ли песен? Оле, ще повърна. С песен ли искаш да поемеш този еликсир? Да. И само едно шотче, коя песен избери си? На Сашка Васева, на Веселин Маринов, знаеш, репертуара ми не е много богат. На Сашка богат. Васева! Иване, Иване, имаш ли, кажи пари? Та-ра-ра-ра-ра-ра. Пиде! И да сбъднеш, Иване, всички розови мечти. Иване, Иване, имаш ли, кажи евро? Ау, май, Стефи повърна. Голяма е лигала. Спила си. Тя ти няма да спиш едно шотче? Лъхни ми сега, дъхни. Изпила го, да. Това беше всичко за това видео, аз мисля, че ще отивам да повръщам след малко повече. От тук можете да се абонирате за канала ми, от тук можете да видите видеото, което направихме в канала на Стан, от тук можете да се абонирате за неговия канал, а пък ето от тук ще можете да видите плейлистите с хелоуинските видеа. Точно така. Хале. Това беше всичко от нас. Да. Да ви е сладко. Целувки, чао и до следващата седмица. Чао.